Уважаеми дами и господа, днес проведохме консултативен съвет за национална сигурност на тема актуални рискови заплахи за националната сигурност на Република България, състояние на въоръжените сили, необходими мерки. Както виждате, тази тема е почти същата като консултативният съвет преди една година. За тази една година какви са промените? Армията намаля с близо 1000 човека. Старата техника остаря с още една година, а нова не бе придобита. Обстановката около нас не стана по-спокойна. Затова искам да благодаря на членовете на консултативния съвет за активното участие и за конструктивните дебати днес. Консултативният съвет за национална сигурност обсъди актуалните рискови заплахи за националната сигурност на Република България, състоянието на въоръжените ни сили и необходимите мерки за укрепване на отбранителните способности. Членовете на съвета се обединиха около позицията, че съществените промени в геополитическата среда, отличаващи се с особена динамика в последно време, изправят националната сигурност на Република България пред нови предизвикателства. Актуалната външна среда на сигурност е особено динамична и се характеризира с геополитически промени, предизвикателства пред международния правов ред, засилване ролята на недържавни субекти с помощта на нови и деструктивни технологии, хибридни действия и кибератаки, демографски и климатични промени, нарастващ недостиг на ресурси, които са в основата на вътрешни и международни конфликти и миграционни потоци. Неразрешените кризи с геополитическа значимост, процесите на дестабилизация в Черноморския регион и източното Средиземноморие, нарастващата геополитическа конкуренция в региона на Западните Балкани, международният тероризъм, миграционният натиск, конфликтите в Близкия изток и Азия, продължават да излагат на риск националната ни сигурност, сигурността в целия регион, а и в евроатлантическата зона като цяло. Развиват се паралелни процеси на съперничество и сътрудничество. Разгледани бяха и тенденциите в областта на превъоръжаването и модернизацията на въоръжените сили на страните в региона. Същите заделят значителни финансови средства за осигуряване на програмите за превъоръжаване и модернизация на армиите си, като същите са в процес на ускорено изпълнение. В рамките на заседанието бе анализирано състоянието на въоръжените сили на Република България и способността им за изпълнение на поставени задачи по мисия отбрана. Констатирано бе, че българската армия изпълнява част от задачите си по посочената мисия в ограничен обем, основно поради некомплектован личен състав и остаряла бойна техника. Не е овладян напълно процесът по напускане на военнослужащи от въоръжените сили, а предприетите мерки не могат да дадат бърз резултат. Забавянето на проектите за модернизация лишава въоръжените сили от съвременни способности, адекватни на заплахите и съвместимост с съюзниците. Това забавяне ще доведе до влагане на финансови средства в морално остаряла техника, несъвместима с стандартите на НАТО. Остава открит въпросът за способността на въоръжените сили да изпълнят поетите съгласно член 3 от Вашингтонския договор ангажименти в пълен обем. Членовете на съвета се обединиха около мнението, че са необходими неотложни мерки, гарантиращи повишаване на отбранителните способности чрез ускоряване на процесите на модернизация, поддръжка на наличната техника и осигуряване на бойната подготовка. Изграждането на способности означава и ясна, дългосрочна политика по отношение на хората в отбраната. Необходими са своевременни действия за пресичане на тревожния отлив от въоръжените сили,
за тяхното окомплектоване, за издигане на социалния статус на военнослужащите и цивилните служители и престижа на военната професия. Подчертана бе необходимостта от силна обществена и политическа подкрепа и изпълнени конкретни мероприятия за преодоляване на недостига от способности на въоръжените сили при изпълнение на задачите по различните мисии. Членовете на Консултативния съвет за национална сигурност се обединиха около следните предложения към изпълнителната и законодателната власт. И преди да ги изчета дословно, искам само да отбележа, че в хода на дискусиите бе установено разминаване между средносрочната бюджетна прогноза за периода 2019-2021 година, приета вчера, и националният план за повишаване на разходите за отбрана на 2% от брутният вътрешен продукт до 2024 година. В тази връзка приехме и тази специална точка. Да се актуализират средносрочната бюджетна прогноза за периода 2019-2021 година в съответствие с поетите ангажименти в национален план за повишаване на разходите за отбрана на 2% от брутния вътрешен продукт на Република България от 2024 година, срок октомври 2018 година. Ако това не стане, продължаваме да излагаме на риск и без това тревожната тенденция за отлив от въоръжените сили, недокомплект, невъзможност за поддържане на техниката и водене на нормална бойна подготовка. Това, така че тази актуализация и съгласието на българското правителство да я разгледа е важно условие за бъдещето на въоръжените ни сили. Втора точка. Преразглеждане на плановете на Министерството на отбраната за преодоляване недостига от личен състав и набелязване на нови конкретни мерки. Септември 2018 година. Трето. Ускоряване на процесите по внасяне на проектите за инвестиционен разход и тяхното съгласуване от Министерски съвет с последващо приемане от Народното събрание. Юни 2018 година. Четвърто. Разработване на финансово осигурен план за възстановяване на техниката и въоръжението и осигуряване на жизнения им цикъл до снемане от въоръжение. Септември 2018 година. И пета точка. Законодателната и изпълнителната власт да обединят усилията си по привеждане в изпълнение на поетите ангажименти по точка първа от заседанието на Консултативния съвет за национална сигурност, проведено на 30 май 2017 година, срок септември 2018 година. Тази последна точка касае най-вече усъвременяване на Закона за вероизповеданията, което да гарантира защита на традиционните български вероизповедания, ангажиране съответно на държавата и недопускане радикализация на религиозна основа. Призовавам институциите да се отнесат отговорно към проблемите на въоръжените сили и към сигурността на българските граждани. Призовавам за делово и отговорно отношение към нашите съюзници. Виждате, обстановката е такава, че времето за обещания и за декларации изтече. Дела трябват. Благодаря за вниманието.